Уважаеми колега, използвам и случая пред тебе да благодаря на баварските данъкоплатци за това, което правят чрез фондация Ханс Зайдел, да подпомагат в България и политическите партии и в същото време изключително много да помагат и на Министерството на вътрешните работи и прокуратурата. Така че едно голямо благодаря. Светка е шефа на нашата гранична полиция. Иво е главният секретар, смете да ви види само. Шефове на нашите служби са тук. Замминистрите на вътрешните работи. С няколко думи, що се касае до границата на по Черно море. Имаме ли кадри да показва през това време или 8 дни? Или след това, може би трябваше да го гледаме първо него, но те ще видите. Това са ни заградителните съоръжения, които виждате. Но България е приложила трите мерки, които според мен гарантират на всяка една държава в Европейския съюз сигурност на външната сграда. Първо, волята, политическата на правителствата да се справят с този проблем. Това е изключително важно и затова го слагам на първо място. Второ, споразумението с трети страни. И тук благодаря на Европейския съюз, че в срещата Европейския съюз с Турция беше проведена в България и споразумението с Турция работи изключително добре на българо-турската граница. Трябва да им се даде дължимо. И трето, помощта, която оказва Европейската комисия или Европейския съюз или европейските данъкоплатци с тези 150 милиона евро, които бяха отпуснати за външната граница. Сиреч, приложените тези три мерки дават на 100% положителен резултат. И това би бил най-приятелския ми съвет към всяка една граница, към всяка една държава, външна граница на Европейския съюз. Следващото, аз се надявам колегата от гранична полиция да ви даде данни колко каналджии са арестувани. В момента дори има деца, които се ползват за каналджии, но колко са арестувани на границата, вътре в страната, изправени пред съд с повдигнати обвинения, някои вече с присъди и цифрата им е сигурно над 100. Сиреч, едновременно с охраната, която виждате на външната граница, правораздавателните институции в България работят изключително добре и бързо по тази тема. Данни имаме сигурно, ще ги дадете. Ще ги имаме точни като цифра след минути. Границата с Гърция. Имаме съществени проблеми там. Там нямаме заграждения и като шенгенска граница. И тя е дълга над 800 км, мисля, че. Планинска. Трудно се охранява. Ето ги корабите, за които ви говоря. Но ще стигна до тях след малко. И там в момента помагаме на граничните си служби с армията, защото е голяма територия. Имаме най-съвременния флот, изключително добри кораби, 220 тонни, 60 тонни. Някои от тях са от най-добрите в Европа. И виждате на 100% контрол върху екваторията на Черно море. Врабче да мине, радарите го засичат. На 100%. И не случайно, само преди седмица, над 200 кг кокаин бяха задържани от граничните ни служби, именно в Черно море. Разбира се, и над 300 кг хероин миналата седмица. Но мисля, че по задържани количества наркотици, и то кокаин, хероин, тонове канабис, тонове. Българските служби са на първо место или от първата тройка в Европа.
пращаме ги нашите кораби да помагат и на гръцките колеги. Тихичко, без да шумиме, ползвайки споразуменията си и че това, че България продължи участието си в Афганистан за мироопазването и възстановяването на политическия процес, хиляди афганистанци със самолет сме върнали обратно в Афганистан. Нелегално преминали България. Сиреч, без да шумиме, спазвайки европейските правила, спазвайки правата на човека, действаме и в двете посоки. Тези, които идват легално, тези, които идват на контролно-пропускателните пунктове, се отнасям по възможно най-добрия, човечен, законен начин с тях, така както повеляват европейските практики. И всичко останало, което се опитва нелегално да премине границата, ние считаме, че това е все едно, някой ти дойде в дома, не камен. И затова полагаме всичките тези усилия, които ги виждате на кадрите. Не случайно и Манфред Вебер беше тук, Дейвид Камерън, като премиер за първи път, дойде британски премиер, да гледа с очите си това, което сме направили. Виктор Орбан дойде да се увери, че това, което му казвам, че нашите предпазни мерки са по-добри от неговите на границата. И с корабите го разведохме да види как се пази Черно море. И човека накрая излезе и каза ми, то това е всъщност. Така трябва да се действа. Сиреч, ние нямаме проблеми в България с него, защото това, което той говори, ние сме го направили. Спазвайки европейските правила, спазвайки тези три темела, върху които сме стъпили. Споразумението с Турция, парите от Европа и политическата воля, която нашето правителство има. Да използвам случая да благодаря и на немската полиция за това, което ни помогна, когато имахме едно много гадно убийство в Руса. Но много бързо българските полицаи с немските влязоха в координация, задържаха виновника, изправиха го пред немски съд, върнаха го и вече българския съд издаде и първата присъда. На ниво координация между службите сме изключително добре в момента, по всички линии. Вече говорих за темата, само и тук пред конференцията ще кажа, Frontex е важен, но Frontex ми е важен, поне според мен, като контролен орган, като наблюдаеш орган, като оказваш помощ орган, не дай си Боже при масирана вълна, тогава да има възможност с хора и техника допълнително да се намеси. Считам, че ресурса, който се определя за 10 000 полицаи, милиарди евро да отидат, е ненужно висок, голям и то в време на криза. С много по-малко пари, с политическа воля, повтарям, на всяко едно правителство на външна граница, може да се справят държавите членки. Казвам, 150 милиона за България бяха отделени на фона на милиардите. Мисля, че над 20 милиарда се похарчва до този момент за миграция. Не знам Бавария колко е похарчила, може вие да ни кажете. Но ние даже не сме ги усвоили всички. И резко се подобриха и условията на нашите гранични полицаи, моряци, техниката подменихме. И затова считам, че с много по-малко пари, които биха могли да отидат по други европейски програми, и за увеличаване на доходите, и за конкурентоспособността, и за младите хора, по програмата е разна, навсякъде би могло да отидат. Така че, с това приключвам, ако има някакви въпроси, ще кажа, но всяка сутрин дежурните на Министерството на вътрешните работи ми докладва за състоянието на границата. Колко са предотвратени, как са направени. Мога да кажа и за много добрия
опит, който сме изградили, работен с колегите от Турция. Нашите шефове на гранична полиция на 2 седмици се срещат от едната или от другата страна на границата. Постовете се познават поименно, имат директна телефонна и комуникационна връзка и в момента, в който се покаже по-голяма група или група, едновременно действат и двете гранични полиции и задържаме по този начин и тези десетки лидери на престъпни групи и трафиканти. Не могат да се скрият нито Турция, нито България. И от двете страни да ги притиснем и така ги арестуваме. Само за 2018 година са осъдени 133 лица за това. А през първите 3 месеца на тази година имаме 30 осъдени. А тук ще ви дам и диаграмите от 6904 нарушения имаме на турската граница. 6904. Задържали сме 761 лица, а 5492 лица самостоятелно са се завърнали в вътрешността на Република Турция. Самостоятелно. Доброволно. След като са установили наличието на български патрули по линията на граница. През 2018 са регистрирани 5311 граждани на трети страни, което е намаление с 23%. И осъдените ви ги казвам. Но това ще имат колегите и всичките тези данни. Ние след това ще ги предоставим в графики. Ще ги видите сега и ще ги коментират от колегите. Значи това е важно. Колко са задържани каналджиите, защото мигрантите не са виновни. Те са жертви. А именно тези, yeah, за които в Брюксел най-често говорим, България е на първо место по задържани, осъдени, пратени затвори.